Здравейте и днес отдавна не съм снимала от 2-3 дена. Аз почти снимам всеки ден, даже не понякога 2 клипа на ден или 3. Не знам, но не ми оставаше време, нямах идеи и сега реших да ви покажа какво имам в чантата ми. Ако за по-старите ми абонати сте виждали друг клип, какво има в чантата ми, аз ги изтрих с миналите клипове, какво има в другите, миналия ми канал, го изтрих, защото ми харесаше и затова сега ще снимам ново. Нямам какво повече да кажа. След видеото ще кажа едно важно съобщение, така че останете до края на видеото. Така, ето това е чантата ми. Цепът е много странен, ето да вързан. Ето така се прави. И можете така да се го носите, обаче не ви гарантирам, че ще го носите. Така че изглежда така, ако изобщо виждате нещо. Така, първото нещо е портмонето. Но тук за хартиени, но аз нямам. Имам само някакви стотинки за клещи. Това е портмонето. Следващото, което има в чантата ми е иOS-а ми с ягода, който направих няколко видеа за него. Не няколко. Следващото нещо вече няма, доколкото виждам, но има още едно нещо. Ключове. И да... Това беше. Всичко от... И телефона ми, който остана тук, се зарежда. Ето, спиране и iOS. И така, важното съобщение, дълго споменем. Така, нямам да обработвам видеята си, защото обработвам с една програма, която блокирва и става нещо. Ми блокирва цялата функция за обработване на видеята и прави проблеми, качва вируси и затова също това видео няма да е обработено, няма да обработвам вече видеята си, за съжаление, но когато намеря нова програма, може да обработя. Към септември може да стане. Да. И да, това беше всичко с съобщението. И от какво има в моята чанта. И само ако искате да знаете, или казах преди малко, тя от H&M. Ето даже тук си купиш. Ако изобщо виждате, светлината е ужасна. И да, чао! Ще се видим в следващото видео.
което ще е или от други ден, или утре, или не знам.